Скъпи приятели, здравейте! Родолюбиво движение Иван Вазов прави поредна среща в град Стара Загора. Днес наш гост ще бъде господин Георги Първанов, президент на Република България от 2002 година до 2012 година. Темата, по която той ще говори, е родолюбието вчера, днес и утре. Както процедираме всеки път, господин Първанов, след като развие темата, ще имаме възможност да задаваме въпроси към него. Предлагам направо да започваме. Господин президент, заповядайте. Благодаря. Уважаеми госпожи и господа, първо благодаря за поканата. Помня как се роди идеята за тази среща на един предишен разговор, който за мен мина много интересно. Разбира се, той беше по икономическа тема. Когато получих поканата, първоначалната идея беше да представя тази книга тук, Илинденско-Преображенското въстание 1903 година, през погледа на европейските дипломати. След това, като се позамислих, аз направих насрещно предложение, защото смятам, че наистина повече от всякога имаме нужда да поговорим за това какво означава съвременния патриотизъм. Какво вземаме от автентичното родолюбие и какво привнасяме, надграждаме, както казваше един колега по друг повод. Защото аз имам свое мнение и теза, твърде много деградира, промени се самата идея за патриотизма, деформира се и това е един проблем, който ляга върху нашите плещи, хората, които в някаква степен сме обществено, а някои политически ангажирани. Защо? Аз виждам младите хора, прощайте, при младите има живеца, има готовността да се включат в нещо патриотично и го намират. Намират го в спортните събития, например. Аз помня 1994 година футболния успех на България. Ходи по спортни събития и сега. Виждам главно млади хора, които скандират българи юнаци, дори когато не са много юнашки нашите представения там. Но хората имат очакване да се случи нещо, което да мобилизира, да мотивира поне нацията и ние трябва да им го дадем. Аз ще се върна на тази тема, защото тя е много важна, но все пак ще се опитам да кажа няколко думи за самата книга и най-вече за това, което се случи последните дни. Пояснявам. Буквално преди два дни новия македонски президент Стево Пендаровски заяви в ефир, много прецизно, точно, заяви, че Гоце Делчев е бил българин. Аз съм историк и се занимавам 30 години с македонски въпрос. Следа и македонските медии днес, последните години, десетилетия. Няма такова изказване. Няма изказване, което да се доближава до това, което е казал Пендаровски, а подчертавам, това е държавния глава на Македония. Това е пробив. Това е важна стъпка, аз така на метап го казах, със симпатия. Както казват македонците, това е важен, добър чекор, стъпка. Аз обичам от време на време да заигравам с
македонските думи, защото, знаете, и темата за македонския език е много спорна, макар че в македонски език има думи, които при нас имат противоположно значение. Помня добре как Зоран Заев, премиера, на който възлагахме много надежди, и все още не съм го отписал, казано така малко провокативно, та Заев каза преди 2 години. На честването, на което присъстваха и нашия премиер, министър на отбраната и куп, и на външните работи, естествено, на гроба на Гоце Делчев в Скопие, та Зоран Заев каза буквално да го изкористиме повода и Илинденското въстание и изброи участниците в въстанието, 8 етноса, сред които българите блестяха с отсъствието си. Което ме подсети, че ние българите го разбираме по друг начин. Не играя на думи, просто искам да покажа цялата сложност на ситуацията. Същия то Заев миналата година с Борисов отбелязаха заедно и Илинденско Преображенското въстание в Благоевград и той на другия ден отиде в Скопие, даде интервю за македонска телевизия и каза буквално, що Илинденското въстание е македонско, българите ако искат да го празнуват. А имаме договор. Договор подписан на 1 август 17 година, в който ясно е записано, че имаме обща история. Прекрасно. Звучи наистина чудесно това признание, записано в официален документ. И големия въпрос е какво означава обща история? За мен това е и лична кауза. Пак казвам, аз професионално съм се занимавал 30 години и повече с тази проблематика, но и някакъв граждански дълг, ако щете, към тези македонци и тракийци, и го подчертавам тук в Стара Загора, защото знам, че тук тракийската проблематика е много важна, има няколко важни подхода, на които ние трябва да държим. Разделянето на Илинденското от Преображенското въстание категорично е недопустимо. Това е отминал етап, си мисля. Ние сме го отминали преди повече от половин век, със сигурност. А македонците това искат. Илинден, казвате, е в основата на македонската държавна традиция. Илинден е държавнотворен, както казвате. Имат хубави такива измислени, макар и скоро думи. Добре, аз пък не възразявам Илинден да е държавнотворен. Не съм против това ние да признаем, че илинденските идеи и делото на илинденци и преображенци е залегнало в основата на сегашната македонска държава. Какво по-естествено от това, ако ние кажем добре, в следващия момент да подчертаем, че всъщност това означава, че македонската държава е елемент от българската история. Както аз образно казвам, македонската клонка е присъдена към вековната снага на българската държава. Защо казвам това? Не искам много да се увличам, да ни остане повече време за въпроси, но аз приветствам това, което казал Пендаровски. И възразявам срещу опитите, защото чета от сайтовете вчера, днес, срещу опитите ми дайте сега да водим война срещу втората част на неговото изявление, че, видите ли, Гоце Делчев се е борил за независима македонска държава. Чакайте се. Аз, а тук ще добавя като мой жокер и съпругата ми, която пък се занимава с
идеята за автономия на Македония още по-тясно. Но и двамата знаем добре, че идеята за автономията е основно искане на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Да, тя е разбирана като автономия от типа на Източна Румелия. Създаваме едно автономно образование в Османската империя и в един момент го присъединяваме към Свободна България. Това е едното разбиране. Но ако искаме да постигнем националните си цели, трябва да бъдем докрай откровени и да признаем, че има и друго разбиране, особено в по-късните години. Македония независима. Автономията като независимост. Защо възниква тази идея? Аз цитирах преди малко пред един по-тесен кръг, понеже бях преди няколко седмици в музея в Чирпан на Яворов. Яворов издава вестник Дело, който е неофициален орган на вътрешната революционна организация. И Дело пише. Разбирайте, Яворов. Много от статиите му са неподписани на великия ни поет. Та вестника пише: май трябва да се откажем от нашата Македония, ако искаме да я спасим. Това ми напомня една библейска притча за майката и двете близначета ни беше. Иска се много мъдрост, зрялост, да не експлоатираме всеки намек или да не отклоняваме грубо всяка подадена ръка, защото, дайте да си говорим, ние, македонците, да използваме това понятие, те се чувстват такива, впрочем, сме най-близки тук на Балканите. И сега е момента да го докажем и с историята, и в същото време да го докажем и да заложим в съвременността. Много е важна тази тема. Знаем, че тук не ви е най-близката тема, особено от ежедневието, но все пак това е важна национална тема. Аз питах с носталгия как стана така, че тази тема, която е била национален идеал, била е кауза за нас българите. Обединението и освобождението на македонските и тракийските българи и присъединяването към България. Било е приоритет на държавната политика. Водили сме две войни, трагични войни за освобождението на тези наши сънародници. Сега водим 2 месеца битка и отразяването е между 0 и 1%. Аз, както го казах на шега преди малко, медийна слава не желая. Напротив, гледам да избягам по-далече от медиите сега. Но какво става с този български дебат? Като президент бях започнал една инициатива, която никой не поде. Българските дебати. Говорили сме си за какво ли не? За образованието, за науката, за икономиката, за социалната политика, за Балканите, за отношенията с българите от други страни. Сега българският дебат се е свел до субсидията. 3 седмици ние спорим каква да е субсидията. 1, 5 или 11 лева. Извинявайте, не е високомерно. Аз се интересувам от съдбата на всяка една партия. Това наистина е демокрацията. Но намаляването на субсидията не е удар по демокрацията. Ние сме правили политика, ето тук виждам стари бойни другари,
без да имаме нито лев субсидия. И сме печелили избори. Как сме го правили? Историята ще покаже. Някой път може да говорим и за това. Не, не съм против, не съм нихилист. Нека да говорим за проблемите на партиите. Но нека да не свеждаме българския дебат до проблемите, собствените проблеми на партиите. Това е моя апел. Отклонявам се, но пак казвам, опитвам се да поставя проблема не само за Македония, аз и за Тракия, и за тракийските бежанци, и за наследниците, и за имотите съм говорил тук многократно. И твърде, че съм един от малкото, които този въпрос съм поставил на Ердоган на всяка наша среща. Нали си представяте какво означава на Ердоган да му кажеш в очите, че трябва да изплати едни обезщетения за прогонените, прокудените тракийски бежанци. Доган стана свиреп тогава. Той от своя страна направи контрпредложение за пенсиите на изселниците и други подобни. Добре, нека. И моята теза беше, вие предлагате, ние имаме своите предложения, създаваме смесена комисия. Тази комисия сяда и работи. Впрочем, нашата смесена комисия, с някои от вас сме коментирали, събра страшно много материали за имотите на тракийските бежанци. Не е прав Бойко Борисов, си спомням, не сега, каза го преди години от парламентарната трибуна, ми като намерите документи, един вид няма документи, ще мислиме. Документи има и въпросът трябва да се поставя политически сега. Но наистина стои големия проблем за нашия национален идеал. Сега повече от век след краха на идеала за Сан-Стефанска България. Защото онова си беше идеал. Откъдето и да го погледнеш. Измерим, постижим или не. Но можеш да кажеш, от тук придвижихме въпроса до еди коя си точка. И голям. За този идеал даваха живота си и млади и стари. Сега имахме нещо, което обявихме по-скоро за цел, национална цел, членството на България в Европейския съюз, някои добавяха и НАТО, нека, и това беше измеримо. Добре, постигнах бе. И после, какво се случи? Коригирайте ме, опонирайте, аз не се сещам за партия, която да е записала национално значима цел в този смисъл. И не го казвам като упрек, аз го казвам и като самокритика. Ние се опитахме да направим една стратегия за България 7-ма година и си казахме тогава да достигнем средното ниво на европейските държави, членки на Евросъюза до 14-18-та година. Годините минаха. А отделно, че това не беше най-амбициозната цел. Към ония момент сме решили, че това поне може да го измерим някъде по трасето. И сега, сега се работи ден за ден. Хоризонта на българския политик, на българската партия, в най-добрия случай е един мандат. Мандатното мислене, уви, е това, което определя в българската политика. Аз даже няма да коментирам, тъй като това не се вписва в началната ни тема, това, че се промени начинът на правене на демокрация. Изборите не са това, което са. Пак казвам, вторачихме се в субсидията, а не е това проблема.
Проблема е, че се купува и продава масово на българския политически пазар. И не на вас трябва да го кажа, защото вие сте най-близко до секциите. Някои сигурно са в секциите и знаят за какво става дума. Затваряме тази тема, само я маркирам. Липсва ми голямото, значимото политическо мислене. Няма го при управляващите. От кога не знам, не съм видял управляващата партия, като започва мандата да излезе с стратегическа визия. Обикновено се прави програма за управление. Мога критично да го кажа, тъй като и тогава съм ги критикувал сегашните управляващи. Там има един набор от идеи. Аз бях преброил 165 приоритета. Да, не е грешка. Ми кажете ми, какво означава да има 160 приоритета? Това означава, че няма никакъв приоритет. Не искам, по принцип се сдържам да критикувам опозицията, но съм чел визия за България на парламентарната опозиция. Там има не лоши раздели, но аз не виждам визията. Няма, ако щете, едната писалка, която да обедини нещата, да ги вържи в единна концепция за управление. Не само какво да стане, но и как да стане. Мога да продължа списъка и с другите формации, но не за това сме се събрали. Липсва ни стратегическото мислене. И затова дребнотемието е това, което доминира. Затова и скандала е непрекъснато в дневния ред на българската политика. Аз съм го казал и друг път. Помня моите дебати с Иван Костов. Той е премиер, аз опозиционен лидер. Той на три пъти се закани да ме съди. Не го направи и аз знам защо. Но Костов беше легитимист. Беше човек на закона. Може да е имало тук-таме някой от неговото обкръжение да е купувал гласове. Но битката си беше битка на политика. Битка на идеи. За всичко. И за историята, и за идеологията. И ако щете, в някаква степен за бъдещето. Сега често се води битка за история. Гледам, днес една от партиите. Добре, нека да кажа СДС, защото те не се крият, те излязаха. Водат полемика с новите учебници по история за 10-ти клас. Че там не бил отразен периода на комунизма, както те казват. Че е липсвало нещо. И добре, аз добре помня програмата, когато я обявиха. Публично имаше кратък дебат за това. Ми там се говореше за съветския режим, съветската окупация след 1944 година, но нямаше нито дума за временното руско управление след освобождението, а то освен всичко друго ни дава конституцията, ни дава законите, формирани институциите. Прави България една от модерните държави на Европа. Добре, хубаво, громят режима на Тодор Живков. Но няма една дума за личния режим на Фердинанд. Ако отворите печата, тъй като аз съм историк и съм го правил, от времето на Фердинанд Кубърготски, вътре всяка втора статия е за личния режим. А защо ги подценяваме? А най-важното, знаете ли какво е? Поне се изкушавам да говоря много за историята, не бива.
За мен е вредно да показваме на нашите деца само насилието. Грешно е да им втълпяваме, че нашата история е история на насилническите режими, било то фашистски, комунистически или преди това някакъв. Не искам това. Нека да покажем грешките, престъпленията. Ама защо да не покажем доброто и преди 44-та година и след 44-та година? Да има с какво да се гордеят. С това започнахме. Какво ги прави горди нашите деца, че са българи? Спортните успехи? Няма ги, казах вече. Историята. Историята добре, ама не само историята от времето на средновековието. Впрочем, като говорим за българо-македонските отношения, голяма радост на вест, че се разбрали за преисторията. Вие тук имате находки в региона преисторически. Какво има да се спомня от преисторията? Кой имал национално самосъзнание тогава? Те не са имали родово самосъзнание. Затварям скоба. Искам да се нашите деца, ние всички, да се гордеем с по-близката ни история. Ако щете, дори с факти от настоящето. Никога не е било проблем за мен да призная качествата и, ако щете, добрите неща, които е направил опонента. Звънял съм по телефона и на царя, и на Бойко Борисов в тежки времена, когато сме били в обтегнати отношения. Бойко Борисов не искаше импичмент, ако знаете. Той лично и Цветанов до него. Но има теми, по които не може да не си говорим. Не я разбирам българската политика като непрекъснато противопоставяне. Да не могат да си кажат едно добър ден. Когато парламентарният ден започва и седмицата завършва с тежки декларации, с лични квалификации и с квалификации, които обиждат не само опонента персонално, но и хората, които стоят зад него. Защото и зад ГЕРБ, и зад БСП, и зад другите партии стоят обикновени хора. Да, те си имат своите пристрастия. И тези хора не бива да бъдат обиждани. А от трибуната на парламента звучат тежки думи. Аз съм се занимавал с история на ораторското изкуство. Мога да ви кажа, драги приятели, че в историята на българския парламентаризъм няма по-мрачен период. Не знам колко от вас знаят откъде идва прякора Свирчо и Свирчощина. Димитър Петков, един от най-яростните оратори. Но той на фона на сегашните оратори, той е парижки възпитаник, елегантен, джентълмен. Сега нещата стоят по различен начин. Омразата, агресията диктува и си мислят моите колеги, партийните лидери, че така печелят. Да, може би втвърдяват и без това твърдото ядро. На какво отваря? Питам аз. Как приобщаваме онези хора, които не са мотивирани фамилно, някакси идеологически, искат да видят прагматична политика? Тя ги губиме. Те са 60% обикновено на изборите. Впрочем, като става дума за идеологията, аз определено твърдя, че днес няма идеология, няма битка на теории, няма битка на идеи. Нито отляво, нито отдясно. Ще бъда доволен, ако ме опровергаете. Нито няма отдясно, няма и битка, няма и лидери.
Значи, между другото, понеже са ме подозирали и мен даже, имаше откровени нападки, че аз, моя била тезата, няма ляво и дясно. Има. И социал-либералният модел не е моя измислица. Никога не ми е минало през ум, че една лява партия може да бъде социално-либерална. Тя трябва да бъде лява. Обаче питам аз, когато искаш да управляваш и не ти стигат 50 гласа в парламента и тези 50 гласа са в либералния център, ще правиш ли компромис с либералния център или с крайната десница, или ще затвориш папките и си тръгваш. Нищо, че са гласували за теб по-голямата част от хората. Тоест, това е идеологическо решение също. Но твърда, че на ония етап тройната коалиция, да го кажа, беше оправдана. И все пак твърда, че това беше най-добрата коалиция на прехода. Но това е друга тема. Аз мисля, че имаме нужда от един такъв модел български дебати. Може да се нарече друго яче. И е хубаво, че има клубове, дружества като вашето, които събират будни хора от различни партии. Дето се вика, партийното ще го оставяме на прага и тук ще мислим, ще спориме като българи. От това имаме нужда. Повече от всякога. Защото българската идея я няма в българската политика. Това е мрачният, трагичният извод. Иначе, пак завършвам с това, с което почнах. Ако се случи нещо добро в българо-македонските отношения, и то трябва да бъде под формата на договор нов или анекс към сега съществуващия, това ще бъде наистина, може би, една от най-добрите новини на българския преход. И го казвам малко претенциозно, но имам критерии за значимост в българската история. Изградени мои си критерии и наистина твърда, че това би било нещо много важно. Дай Боже да има и други важни неща. Тук мога да отворя темата за отношенията на Балканите, за отношенията ни на изток, какво означава да бъдем родолюбиви, дали означава да си патриот, днес да слушаш какво ти казват от Брюксел или от Вашингтон, а в момента се случва точно това. Давам един пример. Ще имам залитане. Сигурно някой ще каже, че се самоизтъквам, но това са най-близките до съзнанието ми примери и ще ги давам. Когато подписахме с президента Путин за така наречения голям член за енергийните проекти, това беше в годините, в годината, в рамките на една календарна година, в която ние имахме най-добрите отношения с Брюксел, когато на гости ни бяха и Саркози, и германския президент, самия Буш беше тук. Значи може и така. Моята теза тогава беше да, и съм го казвал в Москва, ако имате да се съдите на някого за американските полигони, както им казваме бази, съдете се на мен. Аз съм участвал в тези преговори. И във Вашингтон съм казал, ако има да се сърдите на някого за енергийните проекти, аз съм адресанта на това съдене. Но стана едното и другото. Разбира се, тогава не си представяхме, че така ще се изостат отношенията между изтока и запада. Не си давахме сметка, че ще дойде време, когато ще има много тежки провокации, в това число и в Черно море. Не си давахме сметка, че ще ни спрат Южен поток, е така с
едно штръкане на пръсти, белене горе-долу по идентичен начин. И сега се чудим защо българската икономика не върви. Чудим се защо младите, подготвените хора бягат в чужбина. Ми къде да работят? Ако ние имахме инвестиции в технологичен, високотехнологичен отрасъл, като ядрената енергетика и още един-два такива, това означава десетки хиляди работни места. Не само заетите в производството, но и съпътстващите производства. Но това не стана. И Южен поток стана Турски поток и сега стискаме палци. Едната тръба с 4-5 пъти по-малко количество да минава и през България. Става ми тъжно от тази работа. Но никой не ни е виновен. Между другото, ние говорихме преди вас и аз ще го кажа откровенно. Имаше една реплика на президента Радев в Петербург по повод пък на маркираната в движение теза на президента Путин, че на нас българите са ни го решили този проблем в Европа. Президента Радев достойно каза, че не, ние българите суверенно вземаме решение. И аз се питам дали вземе суверенно само грешни решения. За другите решения отговарят други, не на жълтите павета. Но, уви, това и не е точно. Да не кажа, че не е истина. Защото Европейския парламент имаше становище против Южен поток. Европейската комисия след това прие решение по-голяма тежест против Южен поток. И накрая дойде сенатора Макейн и до него се изправи нашия министър-председател, защото беше и мой министър-председател. Аз иначе го харесвам, Пламен Орешарски. И Пламен каза, затваряме Южен поток. Съмнявам се, че това решение беше суверенно. Мога и много други неща да кажа. Така разбъркано ви говоря, за да провокирам по-скоро вашите въпроси, защото моето впечатление е, че тук стават големи дискусии и обикновено времето не достига. Продължаваме и в коридора. Благодаря ви. Питам само каква основна идея предлагате да се запише в анекса към договор с Северна Македония? Аз съм измислил един работен текст. Той може да бъде така. Борбата на вътрешната революционна организация в Македония и Одринска Тракия и в частност и Линденско-Пробежденското въстание са елемент от общата ни история между България и Македония, защото населението в двете области е преобладаващо с българско самосъзнание през това време. Готов съм да подкрепя запис в смисъл, в който президента Пендаровски е споменал, че Гоце Делчев, а мога да кажа и вътрешната революционна организация, по това време има за цел автономия на двете области, което, това е моя запис, се третира и като независимост на Македония. Не само, но и като независима държава Македония. Това е работно, разбира се, трябва да седна да се прецизира, но това според мен обединява, събира двете тези на този етап. Мислите ли, че в момента има някакво сърчно влияние все още? Знам, че през годините и десетилетията това влияние е било прекалено силно и се обмани това, откъснато влияние на България. Все още дали има такова влияние? Не. Не е това причината. Причината е, че има
много тежко американско влияние. И аз го бях казал и тук пред вас мога с чиста съвест да го повторя. Аз съм работил за членството на Македония в Европейския съюз и НАТО. Помня 2004-2008 година с Бранко Цървенковски много категорично. И България като държава подкрепя това членство. И подкрепяше. Но ми идва в повече, драги сънародници, тук да се обърна към вас, да подвеждаме под такъв знаменател, единствено под такъв знаменател отношенията ни с Македония. Да ме извиняват във Вашингтон, но ние имаме много повече неща, които са значими в отношенията с Македония. Аз се пропускам, не мога да свикна с това Северна Македония, отколкото членството на тази държава в НАТО, отделно те да си преценяват колко Македония ги засилва. Но американското влияние е това, което формира македонската политика и уви и политиката в много части на региона. Това се обаче не се отрисли между намаляваща сила на Америка, военна сила и продължаващо и влияние. Тук виждаме много бързо засилване на лагера Русия, Китай, Индия в военно отношение. Световната история сочи, че силният налага своето влияние. И мислите ли, че се получава тук едно размесване на това света, което ще предизвика някакъв курс в един следващ момент? Не, слава Богу, това влияние към момента не е резултат от прилагането на военна сила. Има много други механизми. Впрочем, трябва да кажа, че очертаващия се диалог, не казвам Осмо, между Москва и Пекин, създава наистина друга атмосфера в геополитически план. Аз помня времето, когато имахме еднополюсен свят. Сега имаме двуполюсен свят, но в чисто икономически план, ако щете дори и като влияние, като въздействие, влиянието на неамериканските сили нараства. Не е само Русия и Китай. Тук са и редица други от големите страни, и Индия, и Бразилия. И в този контекст много тъжно ми се губи ролята на Европа, Европейския съюз. Никога Европа не е била толкова слаба. Слаба като идеи, като икономика, слаба като лидери. Аз имах късмета да работя във времето на Ширак, на Шрёдер, на Тони Блеер. Аз съм спорил с Тони Блеер, с неговата политика, не толкова в персонален план, но това бяха лидери. Не можеш да го отречеш. Сега нещата не изглеждат така. И затова Путин стои толкова могъщо, самотен на световния връх. Не искам да коментирам Тръмп. Аз съм бил за неговия избор, защото си мислех, че познавайки политиката на Хилари и на нейния екип, че тя би създала проблеми в нашия регион, но не съм си представил, че нейните проблеми ще бъдат бледи в сравнение с това, което ни сервира сегашната американска администрация. Извинявам. Аз мисля, че всички тези допирани точки, които търсим с Македония, смесени комисии, изяснявания на историческо минало и прочие, мисля, че най-напред паралелно, заедно с това, разбира се. Но и вътре в България трябва да се изясним
няколко общи позиции по изобщото отношение с Македония. И много често са замеряни по македонския въпрос между партиите. Нали? Тази история, която е след 44-та година по Пиренския край. Да се върнем назад по 23-та година. Не пропускаме възможност, която темата Македония да на противопоставя като партии вътре. И по този начин ние нямаме как да сме наясно какво точно искаме в отношенията с Македония. И притискаме все едно и също. Гоце да е българен, да признаем Велинденското въстание, оттам нататък поискаме. Опираме само до тези договори, които за съжаление според мен нашите южни съседи ги направиха по-лобко и срещу нас. И то е все същото, защото ние помежду си като общество, като партия, като правителство, независимо кой е управляващи, не сме се избистрали едно, две, три неща и това, което казахте, че няма идеал. То е всъщност бързано. То не може да бъде по-различно. То трябва да бъде част от този идеал. И заради това пък се връщам към една стара реплика на един деца на ВМРО. Мисля, че Ризък Пилеш, като казва, че мечтата за Македония ще излезе главата на България. Но тя се изяжда България сама по отношение на една неясна и противоречива политика, включително и в съвременно разбиране на това какво искаме да правим с Македония. Не, нищо, аз благодаря. Първо по отношение на тази комисия. Тя е интердисциплинарна, то е доминиращо от историци. Някои от които са добри историци. Аз ги уважавам. Не мога да кажа крива дума по техен адрес. Но ето това е разликата между българския и гръцкия договор. В гръцкия договор всичко е разписано. В официалния гръцки договор. Всички проблеми на историята са решени. Това число и за летището, и за паметниците, и за знамето, и не знам какво. Ние казваме, имаме обща история, и а там комисията да се оправи. Това първо. Второ, македонската част на комисията има мандат. Имам чувството, че този мандат е да опонира на всичко, свързано с формирането на така наречената македонска нация днес. Нашата част от комисията няма мандат. Не съм го чул да има нито от членове на комисията, а следа техните изяви. Имахме обсъждане в Македонския научен институт. Тази книга беше представена там. С колеги от БАН, Балканистиката в частност, от Софийски университет. Нито един от тях не е участвал в дебат за това какъв да бъде мандата на Българската комисия, респективно каква да бъде българската македонска политика. И добре, какво очакваме тогава да се случи? И ако сега нещо тръгне да се случва, наистина трябва да го прихванем и да го доведем до успешен край. И то няма да е част от обществените усилия. То ще има други свои обяснения. Не искам да ги коментирам тях. Що се отнася до вътрешния дебат и преди всичко за атаките срещу левицата. Тук мога да говоря с часове, тъй като моята докторска тема беше българските социалисти и македонския въпрос до 19-та година. И съм започнал с отношението на Благоев по тази тема. Първо, що се отнася до македонизирането на Пиринския край, ние трябва да бъдем честни.
и да си кажем, че това е тежка политическа грешка на Коминтерна и на БКП, съпроводена при налагането с престъпление. Не съм го казал първо аз, помня времето на Александър Лилов, професор Лилов, то го казал преди всички нас. Но аз познавам, и то вече е достъпно, има един пленум на ЦК на БКП от 63-та година. Тодор Живков изнася доклад, под който трябва да ви кажа, че аз бих се подписал. По македонската тема. Там всичко е казано честно, ясно, точно. Между другото, тогава започна активната държавна подкрепа за изследванията по македонската тема. Аз така и влязах в историята, защото се поощряваха такива изследвания. Но ако върнем лентата назад, понеже периодично ровят костите, извинявам се за грубия израз, на Димитър Благоев. За това, че видите ли, той имал едно изказване. 17-та година, в което казва, че македонците не са българи. Да, Благоев има такова изказване. И аз имам претенциите да съм първия български историк, който го въведе в обръщение. Това изказване го няма в събраните съчинения, някой може да ги е виждал, 20-те тома на Благоев. Не, скрили се го преди 89-та година, нашите брати историци. Това е наистина грешно изказване на Благоев. Той го прави под въздействието на дебата по една книга на Благоев, на Сакъзов за българите и тяхната история. И Благоев и Сакъзов, тесните и широките, са били непримирими в своята полемика. И стремежа си Благоев да атакува Сакъзов, стига до това крайно изказване, което не е свойствено за него. Извън това, всичко казано и сторено от Димитър Благоев е високо патриотично. От първите му статии 80-те години на 19 век, през оценката за Илинденското въстание, през оценката за войните, дори ако щете, Благоев е много краен патриот. Първата му фраза буквално звучи, аз съм я запаметил, да се съединят българите от България, Тракия и Македония, счита се от всички за необходимо и такава цел е напълно разбираема. Нещо повече. Благоев участва в Пловдивското македонско дружество. Това е Върховния комитет. Това даже не е вътрешната организация. И когато разказвам такива исторически детали, но то е важно в контекста на актуалния дебат. И когато Гьорче Петров, известен деец на вътрешната организация, търси кой да оглави Върховния комитет, ама някой такъв, който е с модерни възгледи, който е близък до вътрешната организация, той предлага на Димитър Благоев. Благоев отказва, но това е показателно за уважението, което са питали към него македонските революционери. Някои от тях, между другото, социалисти. Така че Благоев е голям патриот и това са думи, добре, че се сетих, не на кого да е, и сме на тема родолюбие. Когато Благоев вече е в заника на политическата си дейност, идва да го интервюира един журналист от Тайм. И след интервюто журналиста коментира. Това е един голям родолюбец, това е един голям българин. Нищо не мога да добавя към това, което Тайм пише 24-та година.
Така че този дебат е нелеп. Той показва ниска историческа, ако щете, политическа култура. Аз бих могъл да извадя стотици факти. Аджеба, не Благоев кара България в катастрофални войни и доведе до окончателната загуба на Македония. Тук отворя ли тази тема, мога да говоря до безкрай. Но аз не го правя. Защото Трифон е прав си абсолютно. Позволявам си приятелски да ти говоря и на ти. Този дебат ни е излишен. Кой спори в Македония така? А в Гърция? Пазил не Господ, в Гърция никой не би могъл да си позволи такъв вътрешен тон на отношенията. Така че родолюбието изключва такива тежки препирни, такива разпри, които обесилват българския обществен организъм. Казано образно. Но в същото това писмо Гоце Делчев до Никола Малашевски, това е факта, казва, ама какво да правим, като сме си българи? Впрочем, да признаем честно, това е единственият факт, в който Гоце Делчев говори, че е българин. Външният министър госпожа Захариева каза, той има много изказвания за това, че е българин. Не, няма. Кой от вас има много изказвания за това, че е българин? Никой не го доказва. Това ти е същността. Гоце Делчев имал много по-важни цели от това да доказва на някого. То не е и било необходимо, че е българин. Е, това в кръга на шегата, но и не само на шегата. Да. Аз също знам с Македония. Първо, македонци са много непредвидими партньори. И това предполага, никой няма да го отрече. И македонците карат да разиграват, както си искат, за лични цели за македонски. В тази връзка, така че писа се някъде измени, че политици, определени политици от управляващата полиция имат идеята, ако и тези преговори с македонците пропаднат, да им бъде предложена идеята един народ, две държави и тогава Европейски съюз, или ако ние приемат, няма Европейски съюз. Как ще ти бъде от геополитическа гледна точка при една ослабваща Америка и по-разклатена Европа? Това дали е възможно да проиграе, което е така малко силово, не малко, а много силово решение. И вторият ми въпрос е свързан с идеала, вие го споменахте няколко пъти, говорихте за мандатното мислене на най-висото, българските против 34 години няма хоризонти пред себе си и гледа как да се оправи на така, колкото един, докато е тези 4 години в политиката. Обаче аз мисля, че националният идеал има пряка връзка с патриотизма, с това, което започнати. И ние националният идеал като нашите предци нямаме, за съжаление. Сега вече думам като идеал, значи не може да бъде идеал да стъпиш в НАТО, когато се натиска да те вкарат, и пък Европейския съюз, когато също се натиска да те вкарат по геополитически причини. Това не може да бъде идеал, това е само за Захариева. Да. Но идеал аз го разбирам като национална доктрина, казвам на този език, обаче с по-дълъг хоризонт, речем 20-30 години. И доколкото знам, по ваше време имаш така задача, ако не се лъжа, разбира се, възложена на БАН. В нея участва академик Георги Марков. Нещо направих като опит за национална доктрина, стигна от там и умря. Има ли шанс някой да седне, да напише тая национална доктрина и след това всички партии, които жодят на вас, да има като нещо, като някакъв, да, настолно непроменим фактор в живота на България? Да. Македонците са толкова непредсказуеми, колкото и някои други балкански народи. Аз имам сантимент. И за мен реалистичната, надявам се, постижима цел е да ги убедиме да признаят това, което Пендаровски е казал по примера на Гоце Делчев. Гоце Делчев е българин. Да.
Но той не е българин, пак ще кажа, от Тутъркан. Или от Луковит, както е бил Христо Чернопеев. Или не е като Яворов от Черпан. Гоце Делчев е българин от Кукуш. Така както българи са Яне Сандански, Даме Груев, Борис Сарафов, да не ги изборявам. И затова мисля, че като са казали А, наистина трябва да склонят да кажат и Б. Да признаят, че по това време населението доминиращо, не казвам на 100%, имало българско самосъзнание. Тоест, ние сме от един корен. Не може да им кажем сега, че сме един народ. Те имат друго самосъзнание. Аз знам, има партии, тъй като тая тема малко фалшивото родолюбие е мотивираща. Беше поне. Които се бият в гърдите, ние няма да им да ги пуснем. В никакъв случай аз също съм се запънал. Ако нищо не подпишат, трябва ние да поставим въпроса в Европейския съюз. Те не могат, нямат право, това е основен принцип в Евросъюза, да пренесат своите проблеми вътре в Съюза. Но да им кажем, вие сега не сте македонци, а сте българи, няма да ни разберат. Аз го написах 92-а година. И тогава щяха да ме изядат. И партиите, и някои публицисти. Моята теза беше: Скопие признават българския си исторически корен, ние признаваме, че сега има друга етнонационална реалност. Има друго самосъзнание. Има различност. И аз почнах като Доган да създавам думи. Да, различни са. И Заев се чувства различен, и Пендаровски. Да не говорим за младите. Дайте да се разберем сега. Тия млади хора поколения наред са учили една друга история. И ние да ги убедим, че техните баби и дядовци, техните предци са били българи. Това е значима цел. Другото е изхвърлено. Другото, знаете ли на какво ми намирисва? Че някой не е за това да се решат нашите проблеми. Че някой има изгода проблемите да се поддържат, да има конфронтация и да си прави политиката на тая база. Аз не съм от тези. Аз полемиката я водих и ще я водя, ако това се окаже, че е грешно изявление или не бъде последвано от конкретни действия. Но ако има воля за разбирателство, дайте да го решим този проблем и повече да не се занимаваме. Между другото, те поставят проблеми, върху които трябва да разсъждаваме разумно. Например, нашата теза, че македонска нация има от 45-та година нататък. И добре, ние сме разумни хора. Нация да не би да се създава от днес за утре. Не се създава на другия ден. Процесите продължават и след 45-та година, но са започнали преди 45-та. И ако трябва да бъдем откровени, македонизма, който аз ненавиждам като идеология, в годините между двете световни войни, той всъщност им служи като щит срещу сърбите, които искат да ги сърбизират. Сега се обърна и още тогава, разбира се, се обръща и срещу нас. Но това е положението. Когато се подписа този договор 17-та година, имаше много ласкави оценки. На пръсти се брояха критичните или скептичните мнения. Помня тогава един
интересен български историк. Няма да го споменавам, че не е вече между живите. Оригинален. Досещате се. И той каза: завиждам на Бойко Борисов, че погреба македонизма. Не беше прав. Не мисля, че това е постижимо. Поне в обозримо бъдеще. Моята теза е, че ние ще постигнем много, ако извадим антибългарското жило на македонизма. Това вече ще е много. Повярвайте ми, дали да не се вторачваме в тая пуста Македония, но, но тя ни е болка. Тя ни е голяма болка. Само една случка да кажа, която е интересна така. Влезли с Рута Крикорян, дещо от НДСВ, в Охрид, на Охридско езеро и навозеше от Кара Стефан. И си говорим спокойно, и той само не слуша човека. Влязохме в средата на езерото, само върли веслата на страни и се изкрещя: море, един народ, две държави, и почва да плаче. И почва да ни пее песента за капитан Бардаров, командир на кратечна рота, който е пазил там Охридското езеро по време на Първата световна война. И като наближихме бригата, замълча и... Кропна се. Закропна. Не, всеки от нас може да разказа много. Аз ще разкажа нещо по повод на така небезинтересната тема за македонски език. Аз не искам да споря, тъй като не съм и филолог, не мога да коментирам, но помня, като станах президент, първата ми визита беше в Скопие. И тогава, както е по техния протокол, ми сложиха преводач. Преводачка. Едно младо момиче. Започнахме. Ние през конференцията, след 5 минути настана суматоха. Какво стана? Преводачката припадна. Аз реших, че момичето може да не е закусвало от сутринта, нали, знаете, захарта пада. Ответната визита на Борис Трайковски в София е година след това. Македонците намират една стара, опитна техен кадър, преводачка. Започва пресконференцията. Честен кръст, това е документирано. Там някъде, пак 5-6 минута, идентичен случай, преводачката припада. След време ме питат, гостувах на студенти, бъдещи преводачи. Тоест аз ги питах, викам сега, как, кажете ми, от кой език на български най-трудно се превежда? И те почват. Китайски, унгарски, не, викам, от македонски. Защото трябва да измисляш различни думи. Това е големия проблем. Но, извън шегата, помня един случай с Борис Трайковски, светла му памет, сме в музея на Вапцаров в Банско. И обикаляме и накрая спираме пред последния експонат, прощалното писмо, всички го знаем, пред смъртното на Вапцаров. И Борис чете, вторачен, мълчаливо, и по едно време се обръща към екипа си и каза: Данке, я ела. Тази жена май и тя катастрофира с него в самолета и сочи писмото, документа и пита. А каза: какво е? Те очевидно си имат своя разговор, своята закачка. И тя почва да се обяснява: ама господин президент, те едно време в България са ги карали на сила да пишат и да говорят на официалния български език. И той я поглежда вече строго.
каза, ти какво ми приказваш на мен? Ще те накара теб или мен да напишеш през смъртното си послание на неродния, на нематерния език. И разговорът приключи. Между другото, баща му на Борис се гордееше, че е служил в царската армия. Нашите. На Симеонче, както ние казваме в 40-те години. На тази окупаторска армия. Понеже полемиката стана много тежка последните дни, когато настоявахме македонците да излязат с ясно становище и се появи един оперен певец. Между другото, те пуснаха артисти, оперни певци, не говориха политиците и историците. И същия този оперен певец се обърна към българския президент. Може би не знаеше кой е той, не му споменава името, но вероятно действащия президента Радев. Ще се извини ли президента Радев за това, че българската армия или жандармерия, не помня кой от двете, е разстреляла 15-тина младежи в село Ваташа, мисля, че така се казваше, като ятаци, помагачи на партизанското движение в Югославия. Титовите партизански отряди. И аз реагирах някъде, дори го казах. Аз съм готов да отида да поднеса цветя на този паметник. Но да се разберем. Това няма нищо общо с ония другия дебат. Защото и армията, уви, както и жандармерията, и полицията, са разстреляли хиляди млади българи на територията на княжеството. Ние всички го знаем. Ние почитаме и до днес паметта им. Както почитаме, пак казвам, жертвите на всяко насилие. Това е друга тема, но темата за националното помирение, да върна топката при нас, за мен е много важна. Аз имах такава идея и, уви, не постигнах нещо съществено. Не срещнах разбиране. Да имаме някакъв знак. Може да е пантеон. Както имат в Испания, примерно. И в други страни. Защото аз съм го правил и чакам някой друг, дали ще повтори мой опит. Не съм срещнал такава информация. Поднася съм цветя на много антифашисти. И в качеството ми на партиен лидер, и като гражданин. Покланял съм се, поднасял съм цветя на жертвите от Народния съд. Аз бях зам-председател на БСП, когато 95-та година отясно провокативно предложиха да почетем паметта на жертвите от Народния съд, и тогава моята парламентарна група напусна. Аз останах и обясних защо съм останал. Казвам, да, знам, че имало и осъдени заради престъпления. Знам, че има и невинно пострадали. Това е знак за това, че жертвите от насилието трябва да се почитат. И се обърнах към десницата. Питам, кога някой от вас ще поднесе цветя не на партизански паметник, на паметника на ястребинчетата? Чакам и до сега. От 95-та до 19-та година. Защо да не се случи? Почитал съм паметта на жертвите от възродителния процес. Значи трябва помирението да се случи. Ние искаме да има съгласие. Елемент от националния дебат и темата за съгласието.
Но то без помирение не може да стане. Но няма да има помирение. Защо? Защото, уви, нашите партии фетишизират миналото. Защото на нашите партии миналото им е много по-изгодно като политически инструмент. И ти като нямаш идеи за настоящето, много по-лесно е да ровиш костите и на едните, и на другите. Аз помня, сега си го спомня, защото го писах наскоро тия дни, когато правихме коалиция за България. И в началото имахме много тежък дебат с социал-демократите. И помня как от техния лагер, тяхната централа, един стойностен човек беше казал, пострадал от комунистите, беше казал, между нашите две партии има едно дере с кости. И понеже Жан Виденов ме беше натоварил аз да правя отговора, аз бях казал, да, вярно, само че в това дере, както има кости на социал-демократи, има кости и на комунисти, пострадали от фашистския режим 23-та година, подкрепен, уви, това е едно срамно петно от социал-демократи. Но ако ние ровим в историята, ето ние тогава с доктор Дертлиев, защото той е великата личност, който направи постижимо обединението вляво, ако ние сложихме край на тая 100 годишна война в левицата, то е защото казахме с историята до тук. Ще я четеме, ще я осмисляме, но не може тя да ни е основен мотивиращ фактор. Малко пак се отклоних, ама мисля, че това не е маловажно. Да. Господин Първанов, вие сте изключително добре запознат с партийската проблема. Вие с вас се познаваме от много години и не случайно тази среща, но въпросът ми е следния. Вие споменахте смесената комисия, така наречената българо-турска комисия. Тя съществуваше до 2009 година, може би малко след това. Беше създадена по време на тройната коалиция. Интересно обаче тази комисия като че ли изведнъж затихна. Няма абсолютно никакво движение, по никакви въпроси. Наистина кампанията по отношение на събирането на тези документи беше нещо, което е съществено до край. Но дали тенденциозно, дали може би не добрата подготовка на нашите политици от страна на сегашното правителство, визирам съвсем съзнателно господин Борисов, как ни подготвено, както и неговите колеги отиват на среща с Ердоган и неговите колеги. Имам усещането също така, че наши политици исторически и дипломатично не може да поставят въпроса, имуществени въпроса на етиците и бежите тези пенсионерици. Какво става с тази комисия обаче към днешна дата? Значи тази комисия работеше не зле. Любо Кючуков беше начело. Архивите беше Боряна Божашка. Не казвам, че са свършили цялата работа, но не малко работа отметнаха, което е добра основа. Тази комисия беше тихомълком закрита. Тя не беше възобновена, да бъде точен, по времето на първото правителство на Борисов. Може би, за да не дразним нашите комшия. Тъй като такава една лоша памет, в добрия смисъл на думата лоша, за мен е добра, аз помня много факти. Ще попитам някой от вас дали може да си спомни единственият случай, в който премиера Борисов публично присъствието на президента Ердоган спомена за тази комисия и даже намекна, че тя може да бъде възстановена.
Това беше по време на една тяхна среща, мисля, че беше общо балканска. Четирима сигурно бяха във Варна. И тогава имаше много силен обществен натиск. И ние... Миналата година е била. Да, аз датата не помня. Факта е важен. Но помня добре как Борисов на пресконференция излезе и го каза, тъй като го питаха какво говорихте, поставите ли неудобни въпроси, тъй като опозицията и БСП и ние бяхме питали, той каза, да бе, ние тук говорихме с президента Ердоган, ще я възстановим тази комисия. И сега някой трябва да пита, какво стана? Та комисия работи ли, кой участва в нея? Мисля, че си останало там, където беше произнесено. Но рано или късно това трябва да се случи. За съжаление, твърде късно вече става. Господин Баранов, темата за днешната среща е родолюбието вчера, днес и утре. Родолюбието обаче е свързано с това самочувствие, че сме добри. Това самочувствие все повече изчезва в малкото поколение. Затова допринася както демографската криза, така и бъдещето ни като развитие като икономика в България. Най-добрите ми специалисти напускат България и те няма изгледи да се върнат една огромна част от тях. И надо да свъртим с държавността. Ние имахме много неща преди това и армия, и икономика. Как виждате унищожаването на икономиката, и на армията, свързана с вашето другие в миналите 15-20 години, и как ги виждате за напред? И имаше ли България друг изход, тогава когато казахме в тази? Вие бяхте привърженец на референдум да има референдум за нас. Такъв референдум нямаше. Какво би станало, ако имаше? Вижте, почвам отзад напред. Аз бях привърженик и на идеята да има референдум за Европейския съюз. Да, и това е важно. Защото ние и Кипър, но при Кипър е ясно защо, сме единствените от новите членки, които не сме провели такъв референдум. Това не означава, че хората ще ли са да гласуват против, но те ще ли са да изберат този път. И затова беше важно да го направим, но се замотахме. Някои съзнателно забавиха нещата, за да може в един момент да кажем, ми, то няма време за ратификация, другите страни няма да могат да ратифицират, затова няма да има референдум. Но аз този грях съм си го поел. Знаете ли, като говорите за държавата, достоинството и патриотизма, се сещам за един надпис, който съм видял някъде в София, по стените. Обичам родината, мразя държавата. Може би даже не е на едно място, но там, да. Значи, това е едно от нещата, които най-много ме е заболяло, като съм го прочел. Защото съм все пак олицетворявал в някаква степен държавата немалко време. И това не опира до силовите институции. Пак казвам, опира до това държавата да и държавниците да могат да проявяват характер. Да проявяват воля. Нашите неща да се случват. Аз ще дам един пример. Той сигурно е дребен. Но все пак за мен не е за подценяване. Как кирилицата стана третата европейска азбука, на която се изписва еврото? Като вземете една банкнота евро, там има латиница, гръцката и кирилица. Това стана възможно
помня добре, съпричастен съм към идеята, но по-важно е друго. Че това го постигна тогавашният външен министър Ивайло Калфин. Ивайло се скъса, обикаляйки тук Юнкер, там Меркел, външните министри, всичките, и накрая го постигна. Обаче, знаете ли, сега пък се замислям, ние не умеем и да се радваме на успехите си. И на националните, ако щете, даже и на партийните успехи. Ние не умеем да се радваме. Сигурно е много лично, ще кажете, какво ни занимава сега Първанов с тези неща. Аз помня двете си президентски победи. Ние не се израдвахме. Моя екип не се израдва. А, да, печелихме. Хубаво. Вървим нататък. Не умеем да се радваме. Къде загубихме ние българите това много важно качество? Трябва да умеем и да скърбим, да се гневим. Ама защо и да не се радваме, когато необходимо? Сега, между другото, защо ерозира самочувствието? И от фалшивите новини за успеха. Аз се връщам към тая тема. 17-та година, август месец. Хиляди публикации имаше за това какъв грандиозен договор сме подписали с Македония. Не можеше човек да проникне с една критична мисъл и идея. Е, сега виждаме колко добър е този договор. Но ние пък се и примиряваме с това. Аз го казвам и за себе си. Споделих в началото. И не ми се ходи в медиите. Аз уморих да споря, да разбиваме стената с глава. Обикновено се случва обратното. Някак си загубихме инстинкта си. Даже и протестите, не говоря леви, десни, в случая няма значение. Протестите са неизмислени. Ние, ако искаме да направим протест, ние партиите, партийните лидери, какво правим? Поръчваме на енските региони по един, два, три автобуса. И накрая се бием в градите, че сме събрали 10, 20, 30 хиляди. Нищо не сме събрали. Кого лъжим? Това е фалшива, измислена политика. Аз поне не искам да участвам вече в тази игра. Ами вижте, когато бях президент, по длъжностна характеристика, бях задължен да излъчвам оптимизъм. И го правих. Понякога се получаваше. Но сега ми се струва, че е не по-маловажно да бъдем критични. Това е. Уморихме ли се? Аз... И им кажа, знаете кое... Те са македонците, предполагам, че първата аналогия ще има с гърците. Оставим и филмовата индустрия, която наложи това мнение. Филми за Троя, за Филип Македонски, за Александър Македонски и така нататък. Първо това, че ги оставихме,
с гърците буквално да, да си свършат тяхната работа. Второто за името. Въобще географското понятие в име на дадена държава, според мен, би трябвало да се учи в първи курс по дипломация, ако имам още някакъв такъв курс на обучение. Там, където има географско понятие, винаги има проблеми. Защото Северна Македония, тогава възниква въпроса или е Южна или Източна Македония. Въпроса с общата история също, мен като българин също не ме удовлетворява, защото ние нямаме обща история, тя е българска история. Нека след 44-45 историята да се определят датата, се появила нова нация, самоопределили се, никой не иска да ми сменя тяхното самосъзнание и така нататък. Но до една определена дата те са били, е било българска история или османска история, защото тогава са били в пределите на Османската империя. Така че този въпрос с общата история някак си пропускаме исторически съдбовни моменти в отношенията ни с македонците, които може да устоим и по някакъв начин остава. Казваме македонците с македонско самосъзнание, какво правим с македонците с българско самосъзнание. На няколко пъти техни висши представители на властта в Македония, дори по спешенията изборите, избориха отделните младсенства, сърби, македонци, албанци, но българите не присъстваха там. Аз съм убеден, че те влезнат ли в Европейския съюз и в НАТО, напълно ще забравят за това какво сме се договаряли. И мисля, че историята го показва това нещо. Тези няколко неща. Обща история, име, и другото. Език. Направихме огромна грешка да признаем македонски език. Австрия си отделна нация, с отделна история, част от империя, но езикът е немски. В провинция Квебек в Канада не говорят на квебиански, а говорят на френски, макар че доста архаичен. И се различава от модерния френски език, но там е френски език. По този начин се устоява национален интерес и ако искаме да се случат нещата с Македония, съм убеден, че просто трябва да спреме да става все за наша сметка. Не може да спрем. Трябва да решим проблемите и след това да ги забравим. Спирането означава да заметем боклука под климчето. И ще отзад напред. Има такъв въпрос, такава идея. Дали пък да не настоим, което постижимо, да запиша там при преброяването и българи. Впрочем, наскоро те приеха един закон за празниците на нациите, на етносите, и ние там присъствахме. Ние там бяхме на девето място, заедно с унгарци, с беларуси, с такива случайно преминаващи субекти. Ние това ли искаме? Айде да се опитаме да си представим хипотетично какво се случва в момента, в който те включат такава графа. И се покаже, че бройката е доста скромна. Да не кажа по-тежка дума. Ако искате, по-добре да не ги питаме тия с българските паспорти, защото ще ви кажа, че те са македонци. Нещо повече, аз се притеснявам дали, защото това предполага реципрочност. Ако ние включим такава графа македонци у нас, да не се окаже, че ще са повече. Защо? Защото техните служби са работили през годините. И Омой Линден, която е продукт на удбата, така ли се каже тяхната служба, югославската, си е свършила работата. Така че решението не е толкова еднозначно, да ви кажа откровено. Аз държа на понятието обща история и Илинденско-Преображенското въстание е и тяхно. Те са наследници на
населението, за което, за чиято свобода ние сме се борили. Абе, по-добре е да намираме общи неща помежду ни, отколкото да дигаме стените непрекъснато да се разграничаваме. В крайна сметка ние сме братя. Аз го оценявам това нещо. Дали... В този момент те ще се изменят отново. Сигурно, ама поне ако има запис, тогава ще бе малко по-трудно. И освен това, защо да го правят? Пак казвам, нищо лошо в това да кажат, бе да, ние сме млада нация. Млада нация не означава във всички случаи лошо нещо. По света има други млади нации, не знам колко. Това не е драматично. Има, които направиха вече, че не съм млада нация. Няма как. Е, как? Не, аз имам предвид млада нация на фона на нации с 1300 или по-дълга история. Вижте, има известна разлика в проблемите нашия и гръцкия по отношение на Македония. Значи, гръцката цел беше да докажат, че с Скопие нямат нищо общо. А нашата цел е да докажем, че сме общи. Че сме едно. Да го кажем по-простичко. Тя е по-сложна задача, но пък тя е лесно решима. На наша страна са документите. За личното самосъзнание, за документите на революционната организация, дипломатическите документи, печата, всичко. Няма документи в обратния смисъл на думата. Говорим за първите десетилетия на 20 век и назад във времето. Грешка беше на нашите политици, на управлението, че с лека ръка каза, бе, това между Скопие и Атина не е наш проблем, ние не участваме. Те го решиха. Добре, ние можехме да кажем тогава да не бързаме, ние го решаваме по вашия модел, гръцко-македонския. Каквото вие сте постигнали, разбира се, специфично с оглед на българо-македонските отношения, да го запишем в текста. Не. Ние... Нашия договор, българо-македонския, е копи-пейст декларацията на Любчо Георгиевски и на Иван Костов от 99-та година. Ние провъзгласихме декларацията от преди 20 години за договор. Няма лошо. Ама няма и добро, както се вижда. Значи няма реален траен ефект. Но грешките са си грешки. Дано сега да ги изправят в времето, което ни предстои. Октомври месец е крайният срок. Тогава могат да получат дата македонците, ще затворят папките, ще кажат, кои бяхте вие? Някакви си българи там. Да, не е за репортаж. Да, не че. Само с уважение, господин президент. Македонският въпрос, моето мнение е следното. Ако някой каже, че не съм македонец, ще му държа езика. Ако някой каже, че не съм българин, ще му държа главата. Знаете, кой е да предполагам. Така, до тук е по македонския въпрос. Следващия въпрос. Патриотизъм. Пред мен е самата дума патриотизъм, федералният модел я изключва. Федералният модел на управление, България няма друга, на практика няма консервативна партия. И на там Атака се пререгистрира консервативна, но това не е консерватор. Федералният модел изключва патриотизма и това беше 30 години целенасочено унищожаване като патриотизъм. Без значение дали партията се казва ГЕРБ, БСП, ДПС и каквото ще да е останало. Направете си един експеримент, когато на времето, когато говорим, нали, темата е патриотизма. Когато на времето е обявена Балканската война, цял свят българи се стекли. В
доброволци. Той въпрос съм го задавал почти на всеки един политик. Колко доброволеца ще се запишат сега? Няма да има. Защо няма да има? Защото са обратени от елита си. Какво да защитават? Да стане по-богат елита? Че те са достатъчно богати. Да се защити семейството, че той може да се мижи турка по същия начин и пак да бъде защитен на семейството. В момента се насажда едно такова мнение, ами те да ми дават 2000 евро заплата, ако въобще и Хасан да се казва. Това е начин на мислене на хората. Говоря за младите, които останаха. Някои от тях останаха и с патриотични идеи, но процентно са много малко. Процентно са като бели овце в черно стадо. Пропастта между политическия елит и народа става все по-голяма. И все повече хора одеят да засегнете въпроса за грешките на Народния съд. Все повече хора казват и тяхното време ще дойде. Пак ще има Народен съд. Ама тогава ще бъде още по-лошо. Това озлобление не е към конкретна някоя си партия. Това озлобление е към целия политически елит. Аз съм от село, живея на село. Виждам хората как мислят. Виждам как за цял един живот си е дал той пенсионер животица и с 200 лева пенсия. Виждам и другото, как казвам, махай се на сина си, махай се от тая държава, защото тук нямаш бъдеще. И те ли цял живот ще мачкат и после като мен си с 200 лева пенсия. Ако изобщо вземеш пенсия, защото пенсионния фонд вече го няма. Така че проблемите за патриотизма са свързани с битовизма. Битовизма е нещото, което изяде главата на патриотизма. А кой е доведен на народа до този битовизъм? Всички управляваха 30 години. В един даден момент какво се получи? Народът е обезверен. Отиват на избори. Всички знаят как се печелят избори. За парламент го пишат това, купуването и продаването е престъпление. Не е престъпление, то е задължение. Няма партия, която да е спечелила избори, без да купува гласове. Отговорно го заявявам, като човек, който е наблюдател на политическия процес. Както в Черпан на последните избори, се чукат по главите и викат, бе, как така ДПС е спечели? Ами ще спечели ДПС, плаща, другите не плащаха. За другите избори, който плаща, той е печели. Ама дайте да видим какъв процент е на гласуващите. 47%. А от тях колко са? Младите. Всички го знаят. Но всеки кара на изживяване. Всеки казва, докато все още го има той Европейски съюз, дайте да вземем каквото може. Проблемите за патриотизма са наистина големи. И ако има тук там някой, който като Дон Кихот с вятърните мелници се бори и казва, не, аз ще съборя моите деца и внуци да останат тук, аз съм един от тях, разбира се, напук на това, което става. Единствено изчезвай. И у нея горе, където се водят политици, те не са политици, защото политик означава да правиш политика, да защитаваш някаква национална доктрина, която е няма, да правиш стратегии, за да постигнеш тази национална доктрина. Ама тук като няма доктрина, кораб без навигация, на където го лашнат вълните, която е по-голямата политическа сила. Вярно е, че сме част от геополитиката. Унгария също е част от геополитиката. Е малко по-далече от Русия, по-далече от това, част от... Ама Орбан си проведе политиката. Орбан си изплати външния дълг.
Орбан каза на Европейския съюз, първо е национален интерес на Унгария и после на Европейския съюз, а на нас каквото ни наредят от Европа. Че те ни наредиха да съсипим държавата и ние съсипахме. Нарязахме 220 полета, 220 боеспособни машини нарязахме, за да си купим 8, заробихме и гнуците си. Това не е ли национално предателство? Национално предателство, разбира се. Вие много добре ги знаете нещата, много добре ги виждате. Та патриотизма, мисълта ми е свързан. Мен не е човек. Там патриоти няма. Глас имаш патриот. България няма. Аз поне последните 20 години не съм виждал. Който да стане и да каже, български национален интерес е над всичко. България е над всичко. Аз не съм виждал така. Следил съм политици, вярно е, президентската институция е повече официална, но нали, говоря за истински президенти, като вас, Радев, други, не се сещам. Те какво истински, ма както е. Трябва политическия елит да се замисли, че в тая пропаст някой ще пада. За сега пада само народа. Обикновеният човечец. Защото на 47 милиарда държавни активи се превърнаха в мъчи апартаменти, къде ли не, из Европа, из Монако, и Барселона, да не ги изброявам. И това е обществена тайна. Народът ни е толкова прост. Нищо, че на село дома тига и разговорите. Извинявам се, ако някой съм засегнал, но казвам едно, аз съм директен, прям човек, не ставам за политик. Казвам нещо, което го виждам, едно малко селце с 500 жители. А всяко едно населено място е огледал се на държавата. Както има местни филдари, да не е добре чурбачи, както има и обикновени хорица, както има и пияници, така има и някой, който ги ръководи. Просто държавата също е. Минимални мащаб. Благодаря за вниманието. Това е моето послание. Моля. Вижте, аз ви благодаря. Политиката също трябва да има откровеност. Те се вика до кокъл. Откровено да се поставят проблемите. Между другото, разхвърлено ще ви отговоря, защото вие поставихте различни проблеми. Споменахте апартаментите. Не, че е маловажна тема. Но тя е много далече от патриотизма и все пак не е проблем за подценяване. Не мислите ли, че това прикри следите в последния политически дебат? Ние се вторачихме в терасите и в асансьора. Неморално. Да, съгласен съм. Обаче стигнахме до там. Основната опозиционна сила в лицето на водача на своята листа непрекъснато последните 10 дни да повтаря за бараката в бащиния двор на Бойко Борисов. Че това ли му е проблема на Борисов? Управлява 10 години. Аз съм го казал и бих могъл да посоча много грешки, много тежки грешки, дефекти на политиката Борисов. Големият шлем, загубени 20 милиарда. И не го питаме за това. И затова трябва като китайска капка да бием, а ние го питаме за бараката в бащиния двор. Вие сте, и аз съм човек от село, впрочем. Че мен, ако ме питат, дори да не съм доизпипал формално нещата, ще кажа, гледайте си работата. Да кажете, да. Не говорих за апартаменти на Борисов и на Цветанов. Говорих за министър, който си купи апартамент на центъра в Барселона, който е в Монако. Говоря това, което вижда от хората.
Хората го знаят това. Те също имат роднини в Монако, имат роднини там и казват, това е не ли кой си министър, това е не ли кой си. Говорят за това, че народът е отвратен от начина, по който изнасят държавата му, аз, той е създаден. Аз ви разбрах. Не съм довършил. Цветанов е пионка, която е командир в пункт. Нека да не персонифицираме. Дали ще е Цветанов или е Цветанов лица, това няма никакво значение. Да. Той е част от елита, който се откъсна. Нека да довърша. Благодаря. И аз благодаря. Каква е моята теза? Всичко е важно. Всеки детайл. Но ако хората искат възмездие, то е за онези 47 милиарда или колкото са. Аз не се наемам да ги броя, защото не съм икономист, чета, дочувам някакви данни. Но дали са 30 или 47, това е страшно много. Това е катастрофално много. И затова моята идея беше и още се надявам да се реализира, да се извадат икономическите досиета на прехода. Това е условно казано, разбира се. Няма ги събрани така старателно. И все пак сигурно могат да се намерят. Ако се, вместо тая комисия по досиетата се създаде друга по икономическите досиета, която да рови, да събира и да огласява, тогава нещата биха изглеждали по различен начин. А сега какво излиза? В разгара на същата тая кампания излиза не един, няколко души от крадците на прехода, които откраднаха предприятия като Кремиковци и не знам си какво, да не ги изброявам, и те ни дават акъл как да се борим с корупцията. Значи възмездие трябва да има. Но да се опитаме да погледнем големите неща, без да подценявам, пак казвам, дребните. Където има нарушение на закона, то трябва да бъде преследвано и наказано. Но политическият дебат предполага да ги говорим тия големи неща. Вижте, по темата за либерализма. Знаете ли, че аз в мен малко се създава едно съпротивление. Когато ние решихме, че ни е виновна една идея, либералната идея е нещо красиво, в името на нея е извършена, са извършени буржуазните революции и Европа и света изглежда по различен начин. Ма това, че сега има политици в Европа и по света и в България, които са я деформирали, опорочили тази идея, на мен не ми дава основание да говоря против либерализма изобщо. И се връщам на българския либерализъм. Пак питам. Когато правихме тройната коалиция, имаме една партия, лицето на БСП, победила, но крайно недостатъчно, с 82 депутати, мисля, че беше. И има още няколко партии в парламента. Кого да покани за коалиция? Даже две партии не стигат. Между другото, само да метна, тъй като съм обявен за архитект на тройната коалиция, аз имам принос. И ще го разкажа документално как се водеха тия преговори. Моята идея беше за четворна коалиция. И разговорите съм ги документирал, има ги стенограмите. Това са БСП, ДПС, НДСВ и БНС. Имаше такава формация от ВМРО, земеделците и самия Софиянски, разбира се. Четворна коалиция. 169 гласа парламент. Бетон. И не стана. Какво стана? Тогавашният кандидат премиер покани само ДПС,
и на гласуването се провали. Нали, подозрението, че аз съм вкарал ДПС, не, аз карах НДСВ. НДСВ не беше желание партньор, между другото, в тройната коалиция. А ВМРО и компания не влязаха, защото те имаха условия да бъде друг премиера. Затварям скобата. Но аз твърдя, че в българските условия този социално-либерален модел беше не най-лошия модел на управление. Ако не някого му харесва повече Костовия еднопартиен или Бойковия коалиционен, окей. Аз няма да споря. За Балканската война сте прав. Имаме 625 000 войници. Това звучи космически на фона на днешните 20 000. Разбира се, мобилизирани, доброволци и така нататък. Но имало кауза. Това е. Идеал. Сега го няма. Аз това почнах. Между другото, понеже в друг контекст споменахте, че всеки иска да бъде Хасан, и го свързах с Балканските войни. Аз съм поднасъл цветя на много паметници. Слава Богу, българинът е признателен и почти всяко село има паметници на загиналите във войните. Бил съм примерно в Исперих или в Якоруда. И там до Иван, до Димитър, до Георги стоят имена като Хасан, Ахмет и така нататък. Значи, това е било майсторлъка. Тие хора са загивали за България. Но са имали една вяра. Тя е точно патриотичната вяра. Сигурно малко патетично звучи, но имаме нужда от малко патетика. Такава не патриотична, не на партийна основа. И да, вие отбелязвате, че не може да живеем до безкрай, разчитайки на пари от Европейския съюз. Напълно съм съгласен. Всъщност, българската икономика няма да живне, ако не дойде не един, няколко солидни и то стратегически инвеститори. Пак давам любимия ми пример. Големия шлем. Южен поток влизаха 1 милиард 500 милиона долара от това, че тече газ по нашата тръба. Много загубихме. Добре, това не е хубаво. Какво идва на среща? Аз не го виждам. Това е големия проблем. Американците, и аз съм им го казвал в очите, американците знаят само не. Тяхната политика е свеждана до това да спрат един или друг проект. Сега се чу, че карали на по-ниска цена газ. И аз попитах, къде е договора? С Газпром добър или лош, имаме договор до 30-та година. С американците имаме ли? Нямаме. Ми те ще докарат един-два кораба. Ще го пуснат на по-ниска цена. Ще развият байрака. И после, колкото да ни откажат. Аз съм работил за така наречената диверсификация, разнообразяване на източниците. Аз договорих този 1 милиард кубически метър газ от Азербайджан. И всеки, който ходи там, го предоговаря. Е, аз подписах. Даже Драго Стоянов се беше похвалил, че 3 милиарда е договорил. Да е влязала 1 кубически метър. Не е влязала. До сега единственият сигурен източник е Русия. Така че, между другото, да признаем, аз не съм съветофил. Не съм учил, не съм работил в Съветския съюз.
преди 89-та година. Аз имам своята симпатия към Русия, към руската култура, държава, след това. Тоест не съм генетически заложен, но аз мога да, като зрял човек, да си направя сметката, кое е полезно, кое е необходимо на държавата. Кой какво дава и кой само обещава. Иначе, по отношение на характер, между другото, аз твърдя, че не бива всички политици да се подвеждат под еднакъв знаменател. Не се чувствам засегнат. Аз съм слушал какво ли не по моя адрес. Но аз познавам и хора, които са се държали достойно в Европа и по света. Български политици. Така че това, че всички са маскари, е теза на определени среди, на които това им изнася. Включително и така наречените олигарси. Дайте ще ги омаскариме и после какво става? И Бойко Борисов казваше, политиците са маскари, аз няма да правя партия. И направи. Той царя, впрочем, така казваше. Всички са минали през този път. И най-сетне, аз все пак мисля, че и политиците трябва да се замислят, но много се надявам да се замисли и Негово Величество избирателя. Вие казвате, но аз съм го казвал преди вас, не просто сега се съгласявам. Всичко на изборите вече е покупко-продажба. Е добре, ако е така, само едната страна ли е виновна? Бе, деца вика да вземат парите, ма да гласуват правилно. Това в кръга на шегата, нали? Защото ще ме питат защо поощрявам към незаконни действия. За съжаление, и не са само братите роми. И вие го знаете най-добре, защото ръководите едно село, не питах. И няма значение колко жители. Аз знам какво е в моя роден край. Плаче ми се. И се надявам някой да каже баста. Защото в Македония го няма това. Каквото и да говорим за македонците. В Гърция го няма. Не знам дали не сме някакъв остров в най-лошия смисъл на думата в това отношение. Звуча песимистично. Какво да правим? Трябва да имаме осмислен песимизъм, който да доведе до някакво избухване. Пак казвам, не подстрекавам към протест, но искам да видя автентичен български протест, не платен от хората на Сорос или от някоя друга външна централа, или пък от български олигарх. Е така хората да излязат, просто защото им е дошло до гуша. Но края остава за вас, както се казва в една пиеса. Господин президент, понеже напринахме във времето, аз ще ви да задам последния въпрос за тази вечер. Той е свързан с нашата освободителка от Североизток, Русия. Как оценяте така през последните две години влиянието на нейната мека сила на Балканите? Защото да, ние загубихме проектите от големия шлем, но нема и имахме възможност малка държава като нашата сама се противопоставя на чудовищния натиск, който ни беше наложен и отвъд океана, и от Европейска комисия и така нататък. Не смятате ли, че меката сила на Русия на Балканите губи позиции, а и трудно се виждат наченки така да се
опитват да възстановяват влияние. Може би в момента е останала само една република сръбска в тази изключително странна държава Босна и Херцеговина, където все още има някакво влияние върху политическите процеси, но, но останалите държави от Балканите... Разбрах. Вижте, аз наистина съм русофил, но като такъв трябва да кажа, че Русия много често е грешала на Балканите. Започвайки от този период, мога да върна лентата и 87-ма година, има един генерал Калбарс, до ден днеш грешат. Тяхната балканска политика, не знам кой я прави, т.е. досещам се, но твърде често е грешна. Да не кажа, че в много от случаите я няма. А това според вас дължи ли се на факта, че ето в една територия като Македония трябва да се балансира между три православни държави, Гърция, Сърбия и, и България, и, и просто да, да, да е сложно, защото дори при, в периода на след Втората световна война при социализма, също това е бил доста деликатен момент между Югославия и Народната република България тогава. Не мисля, че балансират. Казвам ви го, това е мое мнение. Просто няма такава политика. Това е моя отговор. А от тук да, да тръгна към големия въпрос. А, между другото, в Кремъл също смята, че ние сме им даденост. Значи, те смятат, че нашата признателност автоматично трябва да доведе до актуални проруски решения. И не е така. Дайте да се разберем. Защото български интерес е нещо многопластово и то не се изчерпва с дълбоката ми искрена признателност за това, че жертваха толкова много офицери и войници за нашата свобода. По този въпрос никога няма да спорим. Аз съм го казал навсякъде, на Шипка, в Стара Загора. Но това е много сложна тема, наистина. Жалко е, че Русия някак си не ни приема Балканите като приоритет. Може би единствено Сърбия и това е пак по някаква традиция от преди повече от век. Винаги е било така. Между другото, аз не знам дали го споменах. Тук се вижда колко грешна е руската политика. Руската политика казва на правителството, на българското правителство, никаква намеса. Няма да помагате на въстаниците в Македония. И нашето правителство, което е русофилско, Стоян Данев тогава, свива перките и почти не помага. Жалко е, ама трябва да си говорим истината. Що се отнася до външния натиск? Имало го е винаги. Аз ще ви задам един риторичен въпрос. Абстрахирам се от моето присъствие в българската политика. Да си спомняте по времето на царя, на неговото управление, някой президент или премиер да ни е размахвал пръст, да ни е търсил сметка, ще се затрудните? Не. Имаха респект. А сега? Сега не днес. Последно време. Последните години. Последното десетилетие, ако щете. А може би и повече. Ние сме свидетели как посланиците, най-обикновени посланици, идват, отиват при премиера или при президента, им търсят сметка за едно или друго наше суверенно, надявам се, решение. Посланиците. Е, защо да не проявиме характер? Аз ще си позволя един пример да дам. Когато започна войната в Ирак, пак имаше еуфория. Помня как тогавашният външен министър каза: ей, бързайте да ни спуснем парада на победата в
Ирак. Някой не бързахме. Аз отидох в парламента и казах, че съм против тази война. И до сега помня как тогавашният американски посланик каза: президента се е смъкнал до позицията на Ширак, което за мен беше страхотен комплимент. Аз и Ширак. Значи... И Шрёдер, сигурно. Шрёдер беше по-колеблив. Ширак беше железен в това отношение. Той беше категорично против войната. Защо да не може? Мина време, аз бях поканен в Белия дом. Сегашният премиер бил ли в Белия дом? Не е бил. А Буш пък на всичкото отгоре дойде и в България. Понякога проявата на характер се уважава много повече, отколкото мишкуването. Извинявайте, понеже времето напредна и станах по-свободен в изказа си. Мишкуването не може да бъде национална политика. Това е първи урок, който трябва от голямата тема за националния идеал, достоинство и самочувствие. Ами, благодаря ви за присъствието. Благодаря на нашия гост, президента Георги Първанов. До нови срещи. Благодаря и аз. Мисля, че...